Тази година Звукът на времето събира рекорден брой участници – 300 млади певци и инструменталисти от България, Македония, Румъния. Официалното откриване на конкурса беше в изложбените зали. Отец Славчо благослови петия международен конкурс за вокална и инструментална музика Звукът на времето 2018. Музикалният директор Петя Василева откри форума. Щастлива съм, че повече от 300 изпълнители и млади хора от България и съседни държави ще гостуват тази година на изданието в нашата историческа и духовна столица Велико Търново. За пети пореден път над преварата Звукът на времето дава възможност за изява на обещаващи певци и музиканти, като им предлагаме солидно стъпало по пътя нагоре към европейските и световни сцени. Наред с това, конкурсът обогатява и културният живот в град Велико Търново. Искаме основно да благодарим на нашите партньори, спонсори, със съдействието на община Велико Търново и всички партньори и спонсори, които подкрепиха петото издание. Пожелавам на изпълнителите вдъхновение, пълноценни мигове на сцената и удовлетворение от постигнатите резултати. В програмата на международния конкурс са включени и три клавирни концерта на професор Борислава Танева, Ангел Николов Гран При Инструментал 2017 и доцент Александър Василенко, както и представяне на песенното творчество на композитора Емил Струнджев. Изложба посветена на 90-та годишнина от раждането на композитора Александър Танев и филм за живота му видяха участниците във форума. Композитор Андрей Дреников е част от журито на конкурса. Ами вижте, аз за първи път съм на вашия конкурс. Даже тази нощ съм спал само 2 часа и половина, за да дойда, защото вчера бях на премиерата на ансамбъла на Българската армия. Там се изпълняваше една моя много съкровенна песен. Орлин Горанов изпълни една от песните, с които е тръгнал в кариерата си. Аз му я написах към България и просто нямаше как да дойда с нощи. Но важното е, че тази покана, за която говорим, я получих от Петя Василева. Преди години сме се запознавали, това беше Петя, и тя каза: за мен ще бъде чест и голямо удоволствие, ако вие дойдете на нашия конкурс жури. И ето така аз много горещо и топло приех тази покана, искрена покана, и наистина аз съм от тия творци, мен и живота ми е минал по пътищата, по градовете и селата на България, но специално във вашия прекрасен град не съм за първи път. Много пъти съм бил тук. Правил съм и за деца. Преди години написах един химн, тя вече почина, една певица, Мариана Паунова, направя. Говоря за 1993 година, имаше един фестивал Орфей, млади таланти от цял свят. Аз написах химна на този фестивал. Аранжимента го направи Румен Бояджиев от формация Студио Балкантон. Значи аз съм свързан, душата ми е във вашия град. Започвам журирането с много любов, защото моя живот е минал и продължава да минава сред децата. Благодаря ви за посрещането. Винаги съм идвал тук като в свой втори дом. Надявам се дечицата на България, които съм сигурен и знам от нашия конкурс, който 14 години провеждаме в Свищов. Много пъти съм плакал, докато пеят деца и по-големи, и съм казал на Етиен: как може сега това дете идва от някъде си, от малко граче, малко селце на България, пее като Уитни Хюстън или като най-големите световни певици. Така че зареден съм с енергия. Малко съм изморен, но съм зареден с енергия и съм зареден с голямото очакване да прегърна децата на България и да се радвам на техните таланти. Конкурсните програми се провеждат в 2 зали. За инструменталистите протича в изложбените зали Рафаел Михайлов. Първи пред журито там се представи 5-годишния Леон от Дряново. Целта на конкурса е да открие и да даде път на младите таланти и да подпомогне тяхното развитие. В наградния фонд са включени статуетки, медали, парични награди и много подаръци за участниците от различни спонсори. Музикалните таланти и в двата раздела се състезават за най-големите награди – гран-при вокал и гран-при инструментал и парична премия. Музикалната надпревара за вокалните изпълнители и вокални групи ще бъде в Двореца на културата и спорта Васил Левски. Там ще е и гала-концерта на лауреатите. Началото е 19:30 на 5 май, събота.